Здравейте, приятели! Аз съм Али, т.е. Катино АОАР. Така, днес ще ви покажа как да се направите русалка. Така, първо направете един полукръг. Ето така. После направете това. После направете това. После ето това. После това. Сега направете това. Ето така. И сега започваме да правим опашката. Така. Сега започваме да правим перките. Така. После направете това. И сега ще започнем да я правим очите. Ето така. После направете устата. Носът. После направете ръката. И другата ръка. Ще започнем да правим косата. Ето така. И общо взето това е цялата русалка. И от мен чао!